Значи дом елементите, вчера ги селектирахме, тук в презентацията имат още няколко начина за селектиране, които използват други характеристики на елементите, например къде се намират, на кого са деца, дали са първо, последно дете. Това като демонстрираме другите неща, ще ги показваме и тях. И функциите са... Също ние вчера променихме, нали, някои от свойства, нали. Сменявахме вътре текста, сменявахме... Какво сменяхме? CSS, някакви правила. Това на всички ви се получи, нали? Горе-долу ви е ясно. Цветове сменявахме... Background някой от вас сменяваше и така нататък. Сега, можем да обхождаме и да ги селектираме елементите в зависимост от това, нали, както при малко казах, кой е техният родител. И съответно на този родител да избираме първото или последното дете. Съответно, siblings, не е точно наследници, ами е роднини. Трябва да го коригирам, че това са роднини. Щото седат на едно ниво с съответния елемент. Тоест с елементите, които се намират преди и след съответния елемент на едно и също ниво. Нали си го представиш, Валерия, като затваряш очи или просто преспиваш? Така, това ще го покажем после. И си има съответно готови функции, вие ще си ги видите и в презентацията и самички, нали? Елемента, parent node функцията ще върне кой? Parent, като е, ако сме селектирали дадния елемент, значи неговия родител. Така, съответно обаче той трябва да има родител, иначе ще върне null. Да речем body-то. Не знам дали HTML му се води родител, може да пробвате, ако искате. Съответно, child nodes, това са му децата, нали, на родител, ако изобщо има такива. Всъщност, child nodes винаги ще ви връща, защото тук има една гадост при тях, че той освен елемента ви връща и празни разстояния. Нали? Там, като подреждаме HTML, нали, го уредим красиво и при връщането той връща и празните, като празен стринг. Но ми връща и това. Това не е много практично за използване функция child nodes. Имате я, може да я ползвате, ако желаете. Казах и first и last child, как ще избираме с точка first child и точка last child. Като last child може да използвате, ако да речем при някаква итерация, искате да проверите, че сте стигнали до последното, поради някаква причина, че сте стигнали до последното дете. Тоест, ако следващото дете е null, значи това е последния елемент. Примерно, сега манипулиране ние, пак за пореден път казвам вчера, какво правихме? Създавам. Кой е най-бързи начин да се създаде един HTML елемент? Е, направихме там, равно на кавичките. На кое правихме? И на HTML. Да, елемента и на HTML, равно на, да речем, и пишехме като string, нали, HTML. В смисъл, отваря-затварящи, пишехме HTML елементи, евентуално с някакво съдържание. А кой е най-бързият начин? Ние почнахме отзад напред. Ние почнахме с щуротиите, днес ще учим как е правилно. Тоест не правилно, а официалният начин, който обаче пък е най-бавен. Ние се научихме това, което ще ползваме всъщност. А кой е най-бързият начин да изтриеме един HTML елемент? Да, само че... Слагаме какво? Празен, да. Добре, това третата точка я правихме вчера. Как ги променихме. И сега, да се научим, нали, за да не кажете, примерно някой ви пита как официално се създават елементи в HTML, има си функция create element. И съответно в скобите пишеме какво ще създаваме като стринг. Да речем, ако създаваме, искаме да правим ненумериран списък, какво ще сложим в скобите? Не, преди да сложиме това, нещо друго. UL? UL, така. UL, като създадем UL-а, после какво трябва да създадем? Литата, което е много бавно. В, е това, create element, примерно ако имате стотина лита да правите, има си една функция clone node, с която е по-бърза от create element.
Да. Сега това няма да ви го пиша като демо само по себе си, нали? Как създаваме този елемент. След малко ще го направим и като го кажем и следващото нещо. Значи това, че сме създали HTML-а, HTML елемента, той все още не е станал част от страницата ни. Ние сме го направили. Обаче трябва да кажем къде да го прикачим. Секунда само да прехвърлям. Така. Трябва да го прикачим с функцията append child. И ето е процедурата, да речем, аз направо сега, само обръщам внимание, че функцията се казва append child. Тоест първо create element, след това append child и чак тогава можем да кажем, че и съответния елемент, даже накрая трябва да го прикачим и към документа, тоест трябва, почваме отзад напред, създаваме го, прикачваме го към лито, го прикачваме към URL-а, URL-а го прикачваме, да речем, ако се намира, Валерин да е върчи това очите. URL-а го прикачваме към дива, към който ще принадлежи. Дива, ако е част от HTML, да, дива е вече създадена, да няма да прикачваме по-нагоре. В смисъл трябва да го, да прикачим всичките неща, които сме създали и да ги вложим една от друга като матрешка. И накрая матрешката, най-голямата, трябва да я метнем в дом дървото. Това е идеята. И знаете ли матрешките как се сглабят? Добре, айде да направим, какво да направим ние? Форма? Е форма, ама с колко елемент? Ай, слабо, че с два. Добре, като забравих да ви кажа, че append child винаги прикачва детето на края. Нали, рати ги едно след други, винаги ги слага този елемент, който прикача, но го закача на края. Форма, форма, са. Другото нещо, което искам да ви кажа, че ние малко попрескачаме, но демата съм ги номерирала, т.е. вие ще си ги намерите в GitHub, така както си номерирани, нали, за всяка страничка. Но сега няма да ги разглеждаме всичките, аз предполагам, че и сами ще може да се оправите. Сега искате форма да правиме. Може да правиме заедно. И ако някъде нещо не ви е ясно, ще се стопира. Моля? Ще се стопираме и ще се препитваме. Така. Значи нов файл ще си направим. Само да махна тези неща, които са ми излишни. Ще пишем направо в индекса HTML. В HTML ще си пишем. .html. Така. Добре. Са. Значи, първото нещо, което трябва да направим е да си създадем елементите, които ще си искаме да правим, които искаме да съдържат нашата. Да, правилно, благодаря, че ме поправи. Скрипт трябва да напишем естествено. Така. Първи елемент какъв да бъде? Input text. Input text и един submit. Стига толкова. Create element input. Сега, ние сме създали този обект и на този обект можем да му слагаме, да му прикачаме атрибути, да речем, можем да кажем можем да му прикачаме, да му задаваме стойности на свойствата. Какво свойство има този input text? Type. Да. Type равно на текст. Друго. Какво не му харесва? Харесва. Input, айде само да се спрем до name.
примерно, и идеята ви е ясна. Нататък може да има ID, може да има клас, може да има name. Пример. Вау. Май исках да напиша, но не написах нищо. Да, можем да го отпечатаме, за да видим какво сме направили. Старайте се на колкото се може по-дребни парчета да си правите проверки. Освен, нали, вече когато сте направили нещо 100 пъти, примерно, или добра е да 30 и вече сте абсолютно сигурни в това, което правите. Но за новите неща си ги проверявайте на малки отрязъци от време. Малки отрязъци от код, който пишете. Ето, ето ми го елемент, имам си елемент. Имате ли вие такъв елемент? Да. Нищо, че не се визуализира, нали, в HTML, а той все още, нали, ето нашия HTML, все още е само едно празно боди, няма нищо от него. Този обект си съществува. Така, казах ти, че искате още един елемент да има. Хайде, за да е форма, нека да бъде submit. Той какъв тип ще бъде елемент? Той ще вземе input, input. Да. Може да бъде и button, нали, случай, ако да, зависи, нали, какво прави. Да, input, така. И вече пропортитата му ще бъдат малко различни. Submit, не има submit, или може да имате и value. Хайде да имаме и value, за да можем, нали, пък да си виждаме, да си го виждаме като бутонче. Тук е момента, нали, да използваме value. Какво да бъде валюто? Естествено, едва ли с JavaScript ще ви се наложи да си правите форма? Предполагам, че не е по-скоро с JavaScript. И то не е по-скоро, ми с JavaScript може да правите какво върху формата. Много лесно. Първо промени и друго промени и нещо по-конкретно. Валидация. Да, да, ще го оправиме, да. Валидация можем да правим. В смисъл, дали някой не е, нали, на първо ниво валидация. Input type value, какво да остане... Тоест, примерно, да подсещаш потребителя да не забравя да въвежда данни. Да не разхождаш празни данни до сървъра и обратно. До такова ниво. Тук е submit. Ако някой е готов, може пак да си го логне, да види какво е направил. Submit. И накрая пак submit. Само, че трябва с други валюто трябва да е. Добре. Сега има и по-съкратен начин, нали, да се изписват тия неща, но за сега нека да ги опишеме така, да ни е ясно какво правим. Да, значи имаме два елемента. Супер! Сега, какво трябва да правим следващото нещо? Да ги реализираме. Да ги реализираме как? Ами, с наречия... Си наречия мейл, ама това е JavaScript. До сега писахме JavaScript. Към? И какво ще правят бодито тия два елемента? Си фърчат. Мястото на тия полета къде е? Къде трябва да...
А, във формата. А имаме ли форма в бодито? Не. Е, значи трябва да си направим форма. Нали, пак повтарям, сега тренираме как се правят елементи, но няма, едва ли ще ви се наложи да правите JavaScript, с JavaScript и така да си редите форма. Съмнявам се. Значи, какво правим, VAR? Айде ви ми диктувайте сега. VAR форма. Да. Равно на Create element. Uh-huh. И после? Форма и така ли? Така, кавички. Добре. Мога да ви изложа. Така ли? Откъде да знам? Може пък и така да става. Сега всеки чете, има различни източници, може някой да прочел, че може и друго. Сега на формата нещо можем ли да я закачим като... Моля? Можем да я закачим 100 неща, ама едно само да изложим. Нещо, по което после да ни е лесно, приемно да изтриеме, да я селектираме. А е ти ли да я ръчна? Примерно, нещо по... Да, ID примерно. Айде и метод, и вие ще искате и enctype да изложиме и така нататък. Добре, нещо по-съкратеничко, по-маничко. Форма, какво, как да пише? Точка. Форма, точка. Тъй? ID, нали ви казах, че всички атрибути на HTML елементите стават пропъртита на съответния... То само звучи така гръмко. Форма, ID... Форма нещо си. Моля? Форма... Форма едно. Супер. То те ли, че обикновено в един документ, нали знаете, че може да има колко форми може да има в един документ? Всъщност, колко форми е препоръчително? Една, да. Добре, чакай, че се разсех сега. Какво ни остана да правим? Тя е готова. Формата няма да я логваме. Да я логнем ли? Защото не сме сигурни какво сме направили. Добре, айде да я логнем. Не, винаги си проверяйте, за да ви е сигурно, после да не ви дава undefined и да се чувате къде сте изпуснали нещото. Проверявайте. А? Еми, не знам. Нищо добре, че стоите на штрек, нали ви? Аз си казах, че обичам да послъгвам, трябва да ме проверяват. Моля? На ногти съм пластил. Да, така, трябва да седите на ногти, защото не знаете какво мога да... къде мога да ви изложа. Така, имаме и форма. Супер, и сега какво трябва да правим? Трябва да вкараме нещо. Да го вкараме на пише имейл. Не, просто трябва да вкараме тия. Първо. Добре, в какъв ред да ги вкарвам? Добре, има хора, които и внимават, нали? Нали всеки внимава в различно нещо, но все пак така. И какво пишеме сега? Ама къде ще го опендваме? Апенд, къде ще прикачваме? Нали трябва да вземем сега някои от тия готови елементи, където сътворихме. Да. И трябва да кажем... И трябва да ги вкараме във формата. Добре, значи какво трябва да направим? С някаква функция ще стане. Append child е функцията. Значи form.append child. Добре. Чакай, ще не мога да запомня толкова. Form. После? Append child. Добре. Скоби input text. Добре. Текст. Супер. Да логнем ли пак формата, да видим какво се е случило? Да. Държите да я логнем. Добре, правилно, не трябва да ми имате доверие. Добре. Категорично не беше много. Да. И сега, я да видим. Какво стана? Имаме ли? Значи следващото нещо, което трябва да направим, какво е? Еми другото да... И как ще стане то? Само не чувам. Copy paste сменяме текста с submit. Супер. И задължително правим проверка, нали? Да. Или да не правим. Не, трябва да си правим практика.
Трябва да проверяваме какво се случва. Така, я да видим. Имаме ли? Имаме. Имаме си цял готова форма, обаче екрана ни е все още празен. Формата да закачим за бодито. Формата да закачим за бодито и как ще го направим това нещо? Да видим. Значи документ. Точка, пенте. Добре, бодито не трябва ли го създадем? Как така веднага? И къде го създадохме? Кога го създадохме? И добре, не трябва ли го селектираме? А? И как така го селектирахме? Никъде не сме писали tag name, ID, няма такива работи. То ще се сети. Е, добре да е едно, е, ама каквото е едно. И формата е една. А пък я селектираме. И я създавам. Може да са много, бойто може да е само едно. Аз съм платил с неговото форма и я става мазало. Кажи. Не, имаме си готов създаден обект body и може да си го използваме на готово. На кой ни му създава този? Дома е API. Повече не питай. API, да. Получаваш го на готово. Като получаваш нещо на готово, не питаш, нали, откъде идва и... Да, document body. Чакай, че забрави сега какво трябва да прикача тук. Форм. Форм, добре. Така. И сега, какво трябва да се случи? Контрол и след, да ни се покаже случващото си. На формата. Един бутон и една... Вау! И то пък вече верно се показа. Браво на вас! Готово. Ето, създадохме, нали, направихме най-глупото нещо на света. Нали, направихме форма с JavaScript, но все едно. По същия начин може да си правите каквото искате. А как ще стане, ако имаме форма и да взимаме каквото е въведено в форма? Значи, какво е въведено във формата, ще се учиме другия път, когато учиме ивенти. Да, другия път ивентите, като направим, защото сега, нали, ние пак можем да вземем, ето, сега можем да направим така. Но ти имаш готово, кое от всичките ни елементи има готово value? Събмита си има валю и ние можем да го ловнем това валю, е така. Но то просто му е зададено по дефолт. Ти си, нали, казали сме с някаква дефолтна стойност, то си има. А нямаме друг лок, на, нали, надолу няма. Ай, формата само ще изтрия. Нали, това е начинът, само че това ще бъде при някакъв, когато се приема някакъв ивент, да речем, ако се натисне бутона, да вземе валито, защото вие преди това нямате въведено от потребителя валю. Имате чак след като натисна. Може и така, но пак трябва да имаш ивент на въвеждане. Там си има... Има си такъв ивент, аз ще ви дам другия път. Нали, да не прескачам много. Добре, ще ви дам линк, къде ще видите всичките ивенти, ще ви кажа, които са най-често използвани, но вие ще си ги прегледате и ще ги припознаете, защото вие ги ползвате ежедневно. Така, щяхме да гледаме валюто на... Ето го. Виждате ли? Взели сме го, но то е зададено по дефолт. Така. Значи създадохме елемент, апенднахме го. Сега хайде да направим, да ви покажа как са три елемент. Ама хайде да не е този елемент, а да е, нали, някакъв си елемент, който е, си е създаден. Не, че то, ние то е реално... Хем не сме го сложили в HTML, хем не е част реално от истински HTML, хем па и да го утриеме, нали, вече става прекален. Да направим един диф. Хайде тук да си имам, но да има HTML, да видите, нали, че, нали, той ще си остане в HTML-а, но пък ще го изтриеме с JavaScript, т.е. ще няма да го показваме в браузъра. И тук какво да има в дива? Хайде да има... Не, хайде да има... Добре, хайде да пише, ще тестваме това Next Sibling. Ти ще бъдеш изтрит. Да. С
Сега, за да го изтриеме, това не мога ли да го скрия малко или айде ще пише и така? Искате ли си направим още един файл? Защото стана матеница малко. Да ги разделим, защото ще стане един безкрайен файл. Си вземаме дива, защото ни е ценен. И... А как правиш тя си за целия вече? С Emmet. Emmet, плагин Emmet. Emmet. Иначе повишните комбинации са различни. Е, с повишните комбинации са кой както си ги натрои. Може, ще имаш си къстъм. Така. Първото нещо, което трябва да направим, какво е? Щом ще трием нещо. Първото условие, значи за да използваме remove child, първото нещо е този child да си има родител. Нали? Не можем да трием, то логично, за remove child не може да прилагаме върху нещо, което няма родител. Принципно. Така. Първото нещо, което е, че трябва да изберем е какво? Защо бодито? Защото не е родител. Добре. Сега, аз го изписвам, нали, за бодито е безмислено да се кишира, защото то е ясно, че е документ боди и нататък може да сложим remove child, еди какво си. Обаче, ако е някакъв друг елемент, нали, можем и да си го запаметим в нещо. Но мисля, че... Добре, айде да го правим бодито. Сега. Функцията е remove child. Нещо друго има ли, което трябва да направим? Примерно, ако тук са... Трябва да кажем кое дете ще му трябва. Да, той може да има повече от едно деца. By ID ли искате? Що? Защото най-лесно. Не мога ли с това, с кофе след това, тия квадратните? Да напишем сходките и после индекс 0. Да, можем да напишем така, но как ще го изберем този тип? Значи, боди точка... Сега има тук една функция, ако искате да я пробваме, беше First child. Айде да не превъртам, че е много надалече. Може да го селектираме по този начин. New body. First child. Я да видим какво логваме, какво сме избрали. Да видим какво сме избрали, дали сме избрали едно, изобщо избрали ли сме нещо. Да, променим и дивото, да разберем какво сме избрали. А, да, добре. Разбрах какво искате. Аз го преместих в друг файл. За момент изтръпнах, че... Логваме някакъв текст. Body first child. Да, и този текст знаете ли кой е? Това е това, което ви казвам. Той ни връща празното разстояние. Да видим сега какво ще бъде. Ето. Нищо без да искам ви го демонстрирах, разбирате ли? Внимавайте. Значи first child ви връща, ако не са ви един до друг елементите, ви връща празното разстояние. Нали видяхте как ми бяха подредени дивовете? Гадни са. Има капани.
Ако ги подреда така, нали, както си казваме, че е правилно среди, first child, ми връща някакъв текст. Тоя текст е това празно разстояние. То не е... Да, да. Ето от тука е този стринг връща. Гадно, нали? Да. Отвратително направо. Глупо. Еми, не знам, сигурно има някъде някаква логика да прави така, защото той брои, че първото дете е и това. И вече това е второто дете. По същия начин правят и тези сиблинг функциите, така че внимавайте. Едва ли ще се фърлите? Аз предполагам, че всички ще използвате ID-та и вече когато съвсем не може ID-та, може да минете на клас или на нещо друго. На tag name ще минете, ще пробвате с масив и евентуално с класа и такива работи. Ще правите, едва ли ще се фърлите, но ще ги виждате тия функции, хубаво да знаете. Добре, махаме го това first child, нали? Отвратително е. Слагаме си тук едно ID. Да не забравим какво искаме да демонстрираме. То е достатъчно гадно само по себе си е това цялото изписване. Get element by ID. И това ни е в повече. Камо ли пък и това, че first child ви връща празното разстояние след дива. By ID first. И така сме 100% сигурни, че сме избрали първия див, нали? Ще го логнем ли за всеки случай или сме сигурни? Is not a function. Трябва да е документ. Да, значи. Второ нещо, което сме пропуснали да кажем и случай. Get е... нищо. Ето демонстрация. Get element by ID може да се прилага само върху document. Не е document. То какво е? Ние го прилагаме върху body-то. Виждате ли? Да. Body не е document.body. Няма значение. Значи get element by ID можеш да прилагаш само върху document. И какво толкова? Нали, принципно трябва да имаш само едно ID в документа. Нали така? Да. А документа не е води. Или не? Не е съвсем. Да. А сега ако напишем точка води, не работи. Няма да работи. Get element by ID може да се прилага само върху документа. И точката въпрос. Това е. Ей, сега вече не се мръщи, избрал ни го е. И какво трябваше да правим? Трябваше да го трием, нали? Да. А за да изтрием един елемент с remove child, какво трябваше да направим? Тоест трябва да сме сигурни, че има родител. Ако е, няма родител, няма как да използваме тая функция. Тогава какво ще използваме, ако няма родител? И на HTML и ще изтрием, да речем, кой елемент е без родител? Не, нарочно ми върта така от всякъде, като за да сме сигурни, че сте схванали нещата. Не са чак толкова зле, нали? А кой елемента без родител? Еми бодито, бодито е HTML. Не въобще е HTML. Еми може да пробваме да видим дали може да изтриеме с remove child бодито, това на следващ етап. Така, хайде да се концентрираме, трябваше да изтрием дива. Значи body, функцията е remove child и да му подадем div. В смисъл му подавам div като променлива, не като tag name, хайде да го разграничим, за да не си мислите после да забравите какво сме говорили, да си мислите, че подаваме, нали, div автоматично се е превърнал в някакъв вид променлива. Изтрихте ли го? Да. Хай сега да изтрием и бодито, да пробваме дали може да изтрием. Да. Всички ли изтрихте? Да. Ще пробваме ли дали може да изтрием бодито? Ма ние вчера пробвахме си на HTML и то помните ли, че се възмущаваше там нещо. Я да видим дали можем с...
Точно така. Точно това щях да попитам, си поемах въздух. Само документ тук пишеме и после... Не с римов чалт. И после? Боти. Няма да видим дали ще може да гръмне нещо. Като римов чалт, а нот. Значи, бодито не се води дете на този родител. Добре. Не можем да трием. Явно има някаква защита, нали, срещу такива като нас, където се опитват да правят разни мизери. Добре. Схванахте, нали, горе-долу начина на работа. Сега, тук имате функция insert before, нали, новия Node си има предвид елемент. Нали, това е другия начин да се наричат HTML елемент. Те се наричат Node. Ще ги срещате. Значи, пак имаме родител и този родител, ако има много деца, можем да му кажем да ни прикачи новото дете преди даден конкретен елемент, който пак трябва да сме избрали. Нали, това е идеята. Тоест, ако не искате на края на опашката, а някъде на специално място, може да използвате тази функция. Тъй като напреднахме с времето, премахването на елементи го разиграхме, да обясним един принцип. Тук няма нищо ново. Стила на елемента го променяхме вчера. После като решаваме задачите, пак ще си се подсещаме кое, какво, как. Да си поговорим малко за оптимизация на DOM операциите. Значи, при всички случаи трябва да използваме най-бързите методи, не най-бавните. Това, нали ви е ясно, няма да спорим. Най-бързият начин за създаване на HTML елементи беше и на HTML. Вие после в презентацията ще видите, ако ви трябват много елементи, но тук става въпрос, нали, за стотици хиляди. Има една функция, Clone Node. И най-бързият начин за изтриване на HTML елементите беше пак и на HTML с празен стринг, като това са хакове, нали, разни такива заобиколни пътища. Така, другия начин, за да се добавя, тъй като принципно добавяне на елемент към DOM дървото е много бавна операция, защото нали браузъра с един штрек и проверява какво се случва и в момента, в който се появи примерно както ние сега създадохме и добавихме нов елемент към HTML, той презарежда с цялата страница. И ако един елемент е окей, но ако създавате много елементи и ги прикачвате, това за цялото презареждане, то става бавно. И затова в JavaScript има един специфичен елемент, който се нарича Document Fragment. Той е много лек, в смисъл много малък елемент, който е лесен за прикачване. И той не се прикачва самия елемент, ами когато го апендваме към документа, то се прикачва само неговата вътрешност. Тоест, това не е елемент, нали, в смисъла, нали, като div или body, нали, няма отваряш и затваряш так и така нататък. Един вид, в него трупаме каквото трупаме, създаваме елементи, прикачваме, работим, нали, без да засягаме HTML-а и накрая, когато сме готови, искаме да прикачим това, което сме създали, прикачваме самия документ фрагмент. И така, как става? Какво ще създаваме сега? Какво да създадем? Нещо по-дребничко? Или какво покажете всъщност? Можеш да създадем един имидж? Не, списък. Можеш имидж? На имидж какъв ще бъде принципа на създаване? Добре, ма процедурата ми опиши каква ще бъде. Какво му особеното на имиджа, нали, за да бъде имидж? Кое го различава от другите елементи? Защото като кажеш имидж, ти нали, малко шокиращо звучи. Трябва да дадеш source като свойство. Просто трябва да сложиш точка source равно на еди какво си. Това е за имидж. Добре, айде не е номериран списък. Пак в HTML ще си пишем директно. Така.
Ай, ще го хвърлиме направо в бодито, ненумерирания списък, за да не си играем да селектираме 100 неща. Правиме го бързичко и после ще почиваме. Значи може да почнете от създаването на списъка или от създаването на документ, фрагмент, няма никакво значение. Функцията си е document, Create Document Fragment. Това е функцията. Създали сте вече този елемент и в него може да си редите нещата. За ненумерирания списък какво ни трябва? Първо трябва да почнем от... Да, хайде нека си ги кешираме. Нали... Айде диктувайте ми, какво да пиша? Сега тук сте в правото си на този UL да си му създавате каквито съсетите, свойства, нали, които ви трябват, ID-та. Като си представяте, нали, че при създаването на този елемент, елементи, в, ако му дадете някакво ID, това ID или клас присъства в CSS, то веднага ще се прихванат едно с друго. Така. След това... Означава, че ако този UL има, нали, не сме прекачили ID и затова ID в CSS ни присъства някакъв стил, да речем, е казано, че той UL трябва да отиде горе в горния ляв ъгъл на страницата, той веднага ще си отиде там и си застане на това място. Е казано, че трябва да се отсвети в оранжево, това веднага текста, нали, ще стане оранжево или бекграунда жълт, нали, това веднага ще си прихване със слагането на ID-то. В смисъл, когато го прикачите към документа, да, не докато го правите. Така, сега какво ни трябва? Лита. Колко лита ще правим? Колко? Двечки. Да не едно. Да ги направим ли с цикъл? А? Айде да ги направим с цикъл и да ги направим сега по... да оптимизираме нещата, нали? Не с create... UL-а няма как да го направим с друго, освен с create елемент. Ма си направим 10 лита. По бързия начин. 10 ли ще ги правим? Да. Може и да ги клонираме, ама айде като начало да ги правим така, после в задачата ще клонираме. Можем, ама искам първо, нали, малко нещо, което ви е по-познато, после ще го клонираме. Точно това, нали, ако го пък и клонираме, съвсем, ну, ще стане... В смисъл, то клонирането и идеята е, нали, когато имате много. Много, много стотици. И по-малко от 10. И плюс равно на 0. Добре. Да, това е също начин. Нали, някога се твърдеше, че това е по-бързия начин да работи цикъла. Сега казва, че няма никакво значение дали ще и плюс плюс или и плюс равно на 0. Така. Да. Виновна съм, така е. Добре, сега, за да правим и на HTML, нали, ще редим литата в стринг, нали така? Не, не, нали щяхме да правим бързия вариант, бързия начин. Където слагахме, че на HTML равен на някакъв стринг. Помните ли? А, да, най-бързия начин да се отдаваме на HTML. Точно така. Добре, щомкото ще редиме нещо, нали си представяте, ние на всеко завъртане на цикъл трябва да увеличаваме стринг с някакъв HTML текст. Тоест, откъде трябва да почнем? Какво ни трябва? Нали, казахме, че да речем UL-а, ако направя така inner HTML, ми е равен на lib. И тук пише first, нали,
За да му добавим второ ли, какво трябва да бъде? Плюс равно. Плюс равно къде? Нали, за да имаме второ ли в... цикъл може да направим. В цикъла. И как предлагаш да го направим в цикъла? UL точка и наречете на плюс равно на също. Обаче на ангарайте се. Аха, ясно. Добре. Разбрах какво искаш да ми кажеш. Вие разбрахте ли го това? Да. Сега редиме в цикъл, ще подредиме... тук може да почнем и от празен стринг, може да почнем и от така. Защото ние, нали, ще добавяме към нещо. В цикъла ще добавяме, ще увеличаваме стринг, съдържанието на стринг. Ясно ли на всички какво ще правим? Има ли някой, който да не го... Погледнете ме в очите да видя. Добре. Страхи ли ти? Да. Захари ти? Добре. Светли? Да. Ти вече го правиш, така ли, Петре ти? Добре. Само че аз го правя с празен стринг. Сега дали това тук ще го напишем ей така като някакъв var контент, нали, който ще съдържа някакъв стринг и след това ще го прикачим, нали, и нарежете ML да е равен на това. Дали ще го направим така както той го каза, но и също. Това сме го правили, нали? Така, и сега тук само добавяме. Ще е плюс равно. Само че за да може всяко ли да си има неговото си номер, че да си носи. Какво ще го направим по-силно, кажете? Още един количество. Така. Плюс. Плюс. А за да си има съответния номер, нали? Защото сега отколко ще почне номерацията? Ще почнем от 0. Да. Е, не можем ли да почнем цикъл от единица тогава? Добре, иначе нарежи ти емейла. Добре, ще логнем ли да видим какво сме направили? Кое да логна? Бодито. И какво ще видим бодито? Ще видим ли нещо бодито? UL-а трябва да логнем. Да, защото това е обект, който съществува и можем да го разглеждаме и да го манипулираме, но той не е видим още в документа. Така, логваме го. Успявате ли и вие да правите тия работи? Да, логнали сме UL-а. Вау, и вътре си има 10 лищчета с... номера. Така, сега следващата стъпка е, нали, този UL да го сложим на ракетата носител, която ще го отнесе в бодито, която беше кое? Document Fragment. Как ще го качим там? DocFrag. После? Добре, присвоява. Как да го присвои? Да го приравним? Кажи, Никол. И ти правиш така. Не. Как да го закачим? Нали казахме, че когато сме готови вече с всички елементи и подредили сме ги както искаме, накрая трябва да ги закачим за Document Fragment, който Document Fragment един вид го носи като... като пренася го към документа и спуска си се... Точно така. Еми, казвайте какво мислите. Append child. И кой ще апенднем тука? U. U. Добре. U. Апендваме U. После? Записваме го в body. Как го записваме в body-то? Document, body, append child. На body, append child. Добре. Document, body, защото не сме го кеширали, не можем директно body. Document.body
после... Кой? Док Франк. И сме готови. Може би. Хайде да видим дали сме готови всъщност. При вас появили са нещо? Ей, това е номера. И съответно, нали, вътре може да си ги генерирате тия елементи, може да си им прикачвате там някакви неща, ако ви трябват. И така нататък. Общо взето това беше смисъл от тия неща, които трябваше да изговорим. Аз си предлагам да си починете.